Здравейте всички, тук сме с Виктор Паден от WordPress.com и сега ще ви покажа от истинските Nike Magista Ola само тренировъчни с без, разбира се, бутони, които са за зала, изкуствена настилка от Dykeman Junior Nike Magista Ola TF за 79,90. И така, това са те. Избрах бяло-сивия цвят, защото си отиват с почти всички модели, с всички дрехи и разбира се са много удобни. Така, ето кутията на Nike, едната обувка и втората обувка. Значи тук са бяло-сиво с зелено и фотолитиращо зелено и оранжево. Тук е по-голямото. По принцип някои ги правят ето тук с по-големия знак на Nike, но тези са по принцип тренировъчните са с по-малките, тук е по-малки и по-големия. Значи също са съвместими с ортопедични стелки, не са много удобни по принцип, но стават ето такива, ако имате нисък свод. Са много удобни, изобщо не се хлъзгат, ето вижте. Много трудно се хлъзгат. Връзките им са много добри. Ето вижте сега. Значи, развързвам я. Разтварям я хубаво. Купувам я. И сега е много удобно за завръзване. Защото връзките са много мекички. И е много удобно. Значи, много са удобни. Благодаря, че първо, че ме гледахте. Също, какво ще мога да ви кажа, гледайте другите видеа. И това бях аз, Виктор Котев. Може да прочетите Виктор Котев, сайта ми victorkotev.wordpress.com, обаче с CK, а не само с K. И благодаря, че бяхте с мен. Това бях аз. Please subscribe.